Здравейте! Сега ще ви обясня как да си верифицирате профилът в WinBet.bg. За целта избираме профил. След като ни зареди, избираме страницата с документи. Избирате за документ за самоличност, лична карта или шофьорска книжка. След като сте ги снимали предварително отпред и отзад, избирате файла и прикачате снимката отпред, след това изпращате, след това отново избирате снимката отзад и пак изпращате и вече изчаквате от сайта да ви изпише дали успешно е верифициран или не. След това кредитна и дебитна карта, ако сте депозирали в сайта, тук е показано как трябва да снимате отпреди и кои цифри да закриете, както и отзаде, и по същия начин прикачвате двата файла. Първо единия изпращате, след това втория изпращате и изчаквате от сайта да ви изпратят дали сте одобрени или не. Като цяло това е цялата процедура по верификацията. Надявам се да съм ви бил полезен и това е от мен.